Здравейте, приятели! Аз съм Максимилиан Бервечелов и единственото, което обичам повече от игри с скрити роли, е това да ги играя с супер яки хора. Днес ще имам възможността да направим точно това. Avalon, играта, която ще играем днес, е една от най-добре познатите игри с скрити роли. В нея играчите получават роля, която е част или от лоялните лицари на Артур, добрите, или от злите сили на Мордред. Лошите. Тъй като ние ще бъдем шестима, лошите ще бъдат двама и ще се познават помежду си. Добрите са повече, четирима, но не се познават помежду си. Всеки рунд един от нас ще бъде лидер и ще предлага определен брой играчи, които да отидат на текущата мисия. Може, разбира се, да предлага и себе си. След това играчите гласуват с помощта на едни плочки за или против. Това го правят тайно и разкриват гласовете едновременно. Ако мнозинството играчи са гласували против, отбора не отива на мисия, следващия играч по часовниковата стрелка става лидер и той предлага нов отбор и така, докато се избере един отбор. Но ако се откажат 5 поредни отбора, лошите печелят. Когато един от отборите е прият и отиде на мисия, всеки от играчите, участващи в този екип, получава една карта успех и една карта провал. И една от тях трябва тайно да изиграе. Ако е изиграна дори една карта провал, мисията е провалена. При 3 успешни мисии печелят добрите, при 3 провалени мисии печелят лошите. Основната идея е лошите да успеят максимално да се прикрият и в същото време да успеят да провалят 3 мисии. Но един от добрите е Мерлин. Той от самото начало знае кои са лошите и се опитва да предаде това на останалите играчи. Обаче не трябва да е твърде очевиден, защото на края на играта лошите ще имат един последен шанс. Ако този от тях, който е избран за асасин, познае успешно кой е Мерлин, лошите печелят. Много правила, бе. Аз бих си го пуснал това интро още веднъж. А сега, по стара максимилианска традиция, да видим с кого играем днес. Здравейте, аз съм Йоанна Темелкова. Актриса съм, майка съм. Чета книги като Това го работя. На 36 години съм, играя в театъра и киното. Това за годините може би трябваше да го спестя. Здравейте, аз съм Алекс, бъдеща интернет звезда, основно защото Макс продължава константно да ме кани в неговото предаване, където и този път ще се излагам. Макс, следващия път да е нещо ролплей. Тогава ще съм по-вчас. Ще я кажа нещо много зле, но нищо, ще почна от начало трети тех за щастие. А иначе в свободното си време съм радиобъдещ в Радио София, Българското национално радио, и се занимавам с благотворителното движение Good Game, където се забавляваме, докато правим добро. Така че, ако и вие искате да играете видеоигри и да правите добро, просто вижте Good Game в Google. И толкова си мога! Аз се казвам Даяна. Занимавам се с това да търся своето призвание и професията, която истински ще обичам. За втори път съм при Макс. Нямам търпение да играем отново. И като цяло се надявам, че и на вас ще ви достави удоволствие. Добре. Депресирана съм. Казвам се Марина Георгиева и съм актриса и певица. Много се вълнувам, че ще играя някаква непозната за мен бордова игра, тъй като нямам много опит с това и ще видим. Здравейте, аз съм Ники Жеков. С настолни игри се занимавам от 10 години под най-различни форми, най-последната от които е българската награда за игра на годината. Днес ще играем една много интересна игра, която не съм играл от 3-4 години, но ми е доста любима и едни от най-готините моменти с настолни игри са се случвали точно с Resistance Avalon. Ще покажа и корейски сърца. Така, сега. Като кажа да си отварям очите, си отваряш очите, като ги кажа да затварям, затварям. Само ако си лош. Ако си лош. Да, ако си лош. Ти ги отвори, нямай. Така, всички си затварят очите. След което, надявайки се, че Алекс може да спазва прости инструкции, само лошите си отварят очите, поглеждат се помежду си. Сега само Мерлин си отваря очите, никой друг.
След което двамата лоши си вдигат палците, за да може Мерлин да разбере кои са те. Всички стоим с затворени очи и сега всички ги отварям. Какво ще прави лидер? Мисля, че споделихме един съкровен момент аз заедно. Добре. Тебе. Аз съм първи лидер. Двама трябва да отидат, като не съм длъжен да се предложа и себе си, но в общия случай се предлагаш и себе си, не е ли? Защото имаш един ако човек знаеш, сигурен. Ако знаеш, че си син. Е, очевидно. Така ли е? Така е. При теб. Така е. Добре. Ще кажа, готиното да обвиниш някой, който е син, ако си Мърлин, е, че всъщност лошите веднага си вика това, той е среда на посоки начин е Мерлин. Но така ли ще направиш ти сега? Да. Добре. Аз ще взема двама души на отбор, като няма си ти явно, защото се заяждаш нещо. Ти добре. Което също е подозрително. Малко да. Аз мисля, че те просто като хора, които са играли играта, се опитват да ни въведат в духа на играта. Аз още нищо не разбирам какво се случва. Нищо! Като не разбираш си единия човек в отбора. Ще бъдеш много добър инструмент за лошите в момента. Е нормално сблъсъка да е между мъжката енергия първоначално. Имаме двама мъже. Игра. Другото, ако искаш даже няма си го давам на мен и си като много знаеш. Ще ме даш на мен? Не. Хайде, дай ми го, какво ме гледаш? Хайде. Съгласен ли си така? Не мога да не се съгласен. Така, даваме всичко напред и казваме 1, 2, 3, 4. Overwhelming the approach. О, какъв сюрприз! Всички те подкрепят. Първият ход. То няма друг избор. Добре, тръгнахме. Така. Тайно изиграваш една карта напред и другата тайно се смесва с нейната изхвърнена, за да не се знае тотално кой е изиграл. Това го играеш? Да, това го махаме. Сега решаваме дали минаваме. Минаваме? Внимавай. Това го играеш? Това го махаш. Мислиш прекалено дълго за човек, който има само един избор. Краше, съм сигурна, че съм дала каквото трябва. Още се чуя, дали съм сигурна. Тук ми станаха много неща. Тази мога ли да я махна настрани? Не, ще я върнеш. Не, това си е ролята. Това си е ролята. По-бързо, стои тук. Ми го падне. Няма да падне. Някой ме разкрие. Два съксеса. Какво да разкрива? Има ли какво да разкрие? Не трябва да се разкрива. Добре, имаме два съксеса. Сега се притесних като каза и се чуди къде да си сложи картата. Имаме два съксеса, което означава, че и двете са дали съксес карта, което не означава, че и двете са добри. Ти си следващия лидер. Така и трябва да избера трима човека за задача. На тебе ти тежи малко повече задачата. Аз ще давам на тебе, сега ти мога да дадеш на мене, нали, примерно. Сигурно първо ще дам на себе си, защото знам, че съм от добрите. Ще тестваме Алекс втори път, защото веднъж имахме успешна мисия. Аз и колекционирам. Може да ги събереш всичките. И за трети човек се колебая между някои от неопитните дами. Вече ми даде! Да се престарае, вярно, че ги колекционирам, ама. Или пък да тестваме Макс. Ми, те я знам, твърдо убедена. Не би го тествала. Той така винаги има преди, че той е гейммастър в момента, така че може да управлява играта по какъвто и да било начин. Дай на някой от тях. Чакай, възползвам се от нейните думи, опитвам се да извлека максимума от нейните думи. А той защо тя не може иска да се разкрие по всякакъв начин. Аз нямам причина да не искам. Аз съм истински лидер, дискутирам с отбора. Нали знаеш, че на този етап всички сме един отбор? Всички сме добре. Аз сега ще се саморъджектна. О, две, три. Добре. До тук добре. Нещо лошите не се справят. Което като цяло май значи, че имаме някой лош в отбора. Има много голям шанс да има лош тук. Да, предвид, три човека на масата. Я чакай, ние сме... Аз всъщност трима човека не са... Да, не е 100% шанса, но има голям шанс. Аз съм син и не съм в отбора, така че...
Да, това е интересна стратегия, наистина да пробваш хора, които не са играли, може би беше по-добра идея. Напротив, трябва да повтаряш, за да си сигурен, че човека, който преди това е дал съксес или реджект, да, се проверяш, ще повтори. Аха. Или се правиш на луда и си ти още. Добре. Аз имам меч, внимавайте. Ох, хайде, че ми имаме трес. Да гадаем ли или да изчакаме още малко? Добре. Но иначе пък другите две са съксес. Така. Едната синя със сигурност е моята. Подозирам, едната че... Едната синя със сигурност е моята. Подозирам, че е възможно и Алекс ми изглежда като много изпипан лъжец. Така че затова исках да я пробвам, защото е много миличка и сладичка. Пробайте. А Макс може просто да се прави на... Аз да ти кажа честно, от двете, защото obviously една от вас двете. Малко повече към тебе по някачене. Така ли, защо? Първо, защото те беше страх да се разкриеш. Второ, защото съксеса и фейла напреди от предния рунд доста ги позагледа, докато си избереш съксеса. Всъщност, да. Той имаш, ти нямаш избор. Ти имаш съксес и фейл, едната нямаш право да я даш. Да, обаче си ми хрумна и че може би трябва да има някакъв тип... Съспенс? Нещо като заблуда, обаче после си че аз трябва да заблуждавам хората в обратното. Ако наистина съм лоша, след това се обърках вече коя съм взела и... Коя си всъщност и защо да заблуждаваме? За пръв път, да, имам 12 персоналитита принципно. 6 по 6 противоположни едно на друго. И ние спокойно, значи можеш да играем за 10 човек тази игра? Да. Да. Просто можеш да си почва роли. Да, да. Добре, това да речем, че... А ти си сложил вече лошото. Едно на едно. Сложих вашето. Всичко ще излезе наяве. Хайде, че ми си играе! Ти си, аз чакаме! Да, сега какво трябваше да... Трябва да избереш отбор от 4 човека. Което трябва да ни целиш всички. Да, което означава, че трябва да дадеш само на добри, което значи, че поне един от нас тримата трябва да не участва, защото... Виж са, по принцип... Тя със сигурност няма да участва. Така че... Има и предвид, че от нас тримата, които не сме участвали на последната мисия, също има много голям шанс един да е лош. Защото единия беше при тия тримата. Ясно ми е. Ох, може ли да и употребете, моля ви си? Пак ти, Алекс? Да. Тази игра съм популярна. Аз не мисля, че... Добре, давайте. А, на себе си? Не, аз не искам. Тоест, искаш да сложиш един лош? Един лош? Да, ти ако си добра... Ти ако си добра, в момента има един лош на света. Аз играя сега, сега се уча. Ти ако си добра... Което предполагам, че ти твърдиш. Защо я заблуждавате така? Това въобще не е вярно. Напротив, напълно е вярно. Ако ти си добра и трябва да избереш 4 души, ти трябва да се избереш тях, защото ще има лош. Добре, ами... Разбираш ли? Ти пък защо искаш да остане този отбор? Като обясни, не е добре. Има само... Не, чакай. Защо си да променям съмението? Чакай само да помисля малко. Ако ти си добра и трябва да дадеш на 4 човека роля, участие в квеста и не го дадеш на себе си, със сигурност един от среща е лош. Моята логика беше, че може да излезе, ако изолираме нея... Това е така. Това ми е логиката. Това е така, но един... Как ще излезе другия, ако аз наистина съм един е лош, как ще излезе другия лош? Ако ти си добра и тя наистина един е лош, един от нас ще или просто другия ти си лош. Да, или просто си лош. Което е най-вероятно. Да, което подозирам. Добре, мога ли да се коригирам? Можеш да. Добре, дай ми го това на мене, защото аз съм си била. Ти си била, аз не съм била. А сега изпращаме 4 човека на мисия, така ли? 4 човека ли изпращаш на мисия? 1, 2, 3, 4. Да. 4. Което пак означава, че тук със сигурност има минало. Защо? Защото да миналата мисия от 3 души имаш един фейл. Освен ако двамата не са се координирали много добре, от 3 не участвали, които сме ние 3, е другия лош. А, да, прав си. Да. Което означава, че пак ще фейлнем. Тоест, добрите трябва да го спрем този отбор със сигурност. Аз със сигурност го спирам този отбор, защото
И всъщност, те остават двама. Не, ти, те, според мен, аз съм добра, така да, че няма как да... Ако ти смяташ, че си добра, ти си длъжна да го спреш този отбор, защото... Ако аз не участвам в този отбор, той значи има един лож в него минимум, exactly. Така че да. Да, разбрах. Добре, сега какво правим? Аз предлагам втори вариант на отбора или... Първо гласуваме. Не, гласуваме. Всички гласуваме, ако го реджекнем, Алекс ще предлага. Окей. Добре. И едно, две, три. Давам си детето, какво? Добре, вече имаме един сигурен лош. Разбира се. Сега са трима в отбора. Четирима. То по тази логика ние ще реджектваме... Служете жетон. Не можем да реджектваме до края. Ако пет пъти реджектнем, червените печат. Вярно. Браво, бе, всичко измислено тази игра. Сега четирима. Ти даде апрув, не получаваш нищо. I'm the good guy. Казваме ли? Син ли си? Син съм аз. Всеки, който е син, трябва да го реджекне отбора. Да. Аз, в смисъл, аз си червен да съм, ще казвам, че съм син и ще го реджекне отбора. Но бъдейки син, задължително трябва да го реджекне. Защото така си решил. Кои са хората с... Чакай сега, стой. Така, искам да чуя твоята логика за този отбор. Ако тя е червена. Тя е червена. А ние двамата сме сини. А Макс беше един от първите в отбора, от който получихме реджект. Тя не е червена. Не, напротив, аз бях на червена. На базата на какво сме сигурни. Това няма как да го знаем. Ама хора, има и още нещо. Ако те двете са червени, те няма как да се наговорят. Да, двете не са заедно червени. Двете не са заедно червени. Няма да се набутат. В мисията, в която бях, аз излезе само един фейл. Нямаше как да се разбрали коя да даде фейла. Ема, не можеш да си сигурен. По принцип, може да се нацелили просто. Може. Шанса. И аз между другото това си го мислех от началото, като примерно лошите си отварят очите, има ли някакъв начин с намигвания, някакви такива работи, евентуално да се разберат, защото пък примерно после ако се паднат двамата по принцип, в един отбор има... и двамата фейлнат, вече става много, много червени по принцип, и тримата има, човека. Има, обаче ако вие двете сте червени, бихме ли асумнали, че сте го направили и сте си мигали и така да. Първи, че по-скоро играме за първ път играта. Да, и другото, по-скоро... което е, ако са го направили така да са се нацелили, това значи, че една от тях е рискувала, да succeed без фейл, което не биха го направили. Според мен не са и двете заедно лоши. Защото след това трябва да спечелят всички мисии една след друга. Да, това е доста трудно. Как го разсъждаваме сега? аз не съм от лошите, но да, няма как да го вярвам. Да, но риски да е тук. Една от двете сигурно са лоши. Аз не съм със сигурност. Ти беше първият лидер, нали така? Да. Ти бяхте двамата. Аз бях първи. Не. Той беше първи. А не, ти не даде на себе си. Не даде на себе си, а на кой даде той пръв? На теб. На мен и на Алекс. И на Алекс. И съксидна. Ето на първия е нормално. Да, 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 ясно. То първия не води до абсолютно никакъв адекватен избор. Въпросът е по-скоро неговия избор. Ако неговия избор. Това кой хора е избрал. Той обаче не избра нея, която за мен със сигурност е лоша. Така че... Така ще се докрая с тебе явно. Ти си, не, ти си, ти си. На първия... Е, да, ама това беше тотално рандъм. Няма никакво знание. Това беше тотално рандъм тогава. В смисъл, не съм избрал, не съм не избрал с причина. Просто го давах рандъм на вас двете. Но една от вас двете е лоша. Според мен този път е много не избра Макс. Със сигурност. Една от тебе и Алекс е лошата, няма как да не. Аз играх Success и една от вас двете играла фейл. Ми се стоя, че знаеше кой избира. Струва ми се, че от хората, които си отворили очите, защото беше много категоричен в избора си. Аз ли? В категоричен в избора си на кого да дам първия? Да. Добре, може би. Това е тогава... Пак значи една от вас двете е лоша, аз го давах на вас двете. Не сме дал на една лоша и една добра с концепцията. А т.е. според тези сме аз и Деяна? Не, аз смятам, че сте вие двамата. И аз това мисля. Аз не дадох на нея. Напротив, дадена. Аз не съм играла въобще на базата на какво решихте. Ще ли да преговорим на втората мисия, кои бяха на мисия, когато имахме фейл? Аз, Алекс и Даяна. Така, един от вас със сигурност е лош. За мен един от тях двамата, но не вярвам, че Алекс, така че той е другия лош. Те двамата са лошите. С право клоня повече към нея да ти кажа. Алекс. Прекалено много неща баче... каза. Или просто си ги избрал и двете на рандом, защото си син. Аз ги избрах и двете на рандом. И те са дали и двете
И двете да са червени? Да. Не, според мен това не е много. Всъщност да, защото в момента не може да се координират. Тя няма да избере и двете да се намеси, ако... Е, да. Но поне едната от двете е лоша. Да. А... Марина нищо не е казала, така че не сме много сигурни. Да, да, да. Ще задаваш съмнително, говори, че виж какво става. Да, да, аз просто наблюдавам. Струва ми се, че Даянка много се паникьосва. Е, това нас наблюдава, това мълча. Да, ми най-вероятно ми е. Или са те двете, или е... са Даяна и някой от тук. Ама Марина сега с това, което го хвърли, надали ще си каже за нейния директно. Вижте сега, най-хубавото в цялата работа. А Даяна и Жеков? Помислим. Щото? Защо? Даяна обяс ли е Констант вече? Няма да отпуснем този рунд и да видим. Не е много... Чакайте, че аз забравих. Рисковано е. Много е рисковано. Аз не съм да го пускаме този рунд, защото има един лош. И не си съгласен, така ли? Не. Защото всички сме добре, тя не е съгласна. Ти ли си другия лъжа? Ама не, не. Аз всеки, съм който не играе вътре, е добър, няма да е съгласен. Е червена. Убедена ти ми, не, съм. Не си футбола и си добър, не трябва да се съгласен, защото значи има един лъж. Да, да, ма тя даде лошия отбор. И сме наясно, че тя е съмнителна. Кой? Тя, да. С какво? А ти защо не си ми съмнителен, че за аз не съм играл никъде. Избор? Аз не съм играл никъде. Аз не съм играл. Защото не сложи себе си при 4 души. Защото се ориентира в правилата и не разбрах защо. Трябва да слагам себе си. Не знаех, че трябва да слагам себе си. Господи! И после сложих себе си! Не, игра, да, игра от 40 минути! И вече имаш детска травма. Да. Аз също мисля, че е рисковано. Така че ще гласуваме ли? Айде да гласуваме. И едно, две... Гласувала ли си ти? Три. Не, всички трябва да сме съгласни ли? Мнозинство трябва да съгласни. Е, ние сме мнозинство. Да, четири са несъгласни. Да, да, не е. Така, Алекс го апрувна. Е, това е нейния отбор. Нормално, тя избра. Аз мисля, че не минава. Да, обаче после мина едно обсъждане, което не мисля, че доведе до... Така. Кой го апрувнаха? Алекс. Обясни. И аз. Ти каза едно, а после направи друго. Да. Е, напротив, няма достатъчно информация. Ние си вайбваме. Има много... Добре, сега аз ли трябва да правя? Ти си. Боже, аз мисля, че ще бъде толкова лесно да се разбере, а всъщност това е толкова трудно. Така, ако следвам логиката, аз вече доста се обърках, но така. Да, абсолютно! Добре, моята интуиция... Мига на там. Така че нямате. Четирима души е най-трудното. Да. Добре, аз знам със сигурност, че съм синя, тук не мога да объркам. Така че. На тебе си давам. Да. Обвяз ли задължително трябва да си го дадеш на тебе? Да, аз съм да. Синя. Ами не ти вярвам. Не и вярвай наистина. Добре, вижте, не знам дали има логика в това, което ще направя, обаче ми идва да направя следното. Ако не, така както си мисля, поне ще имаме някакъв отговор. Извинявай, няма нищо. Е, и аз да поиграя. Лошото е, че за мен лично най-много риски да се вкарат вътре са Алекс най-малко риски от тримата, които са ми риски, защото най-ми е добра. Даяна най-много и Илана долу-горе по средата. Лошото е, че няма как да избегнем да няма никой риски вътре, защото трябва да сложим 4 човека. Да, трябва да мине. Аз добре, хайде да си подредим абсолютно всеки от нас, да направим една скала. Това е семейна констелация. То вече е като констелация, особено след затварянето на очите, вече минахме констелацията. Така. Сега, искате ли всеки да направи, примерно да оцени кой му е най-рискован, по-малко рискован, примерно до 3, да си сложи тримата най-рисковани и да се обоснове защо? Не е ли рано? Няма достатъчно информация. Хайде да гласуваме. Така, кои имат полове, стойте. Така. Също, кои нямат полове, ти нямаш. И ти нямаш. Само ние нямаме. Добре. Добре, двете главни. Вие двете бяхте на втората, на първата мисия заедно? Да, и на втората мисия. И на втората мисия заедно. Да. Добре, ако този. Този шанс е доста голям всъщност на вас двете да е. Една от тях двете със сигурност е. Тя се паникьоза, пък аз чух и шум някъде около мен в началото. И господаряш чак сега. Извинявай. Имаш много лоша интуиция, извинявай.
Да се знаеш. Така, аз съм просто супер чувствителен човек и приемам нещата мега насериозно и се притеснявам. Така. Нарете и нещо силно. Може да. Извинявай, не е лично. Просто го приемам при сърце. При сърце, супер при сърце. Ето в началото се шегувахме, че има някакъв терапевтичен елемент в това нещо. Определено има, изкачат неща. Аз и при себе си усетя. Ако до края на играта се избиете, ще има доста вилари. Мечтаеш ли за това? Тук спуснахме доста от напрежението, мисля, че. Поне аз се почувствам най-лек. Да, виж, така не насилствена комуникация в ДМ2, така че няма да се стигне до бой. Аз съм много спокойна. Защото не си на... Прекалено спокойна, може би. Добре, гласуваме ли? Айде. Айде да гласуваме. Аз какво правя? Гласуваме. Айде. Гласуваме. Така. Едно, две, три. Approved. Минава. Това е задължителният вод. Мисля, те са дължи да се отреджек, защото не са в отбора. Така че... Не. Това няма никаква логика. Просто аз не участвам в отбора и за това веждаш хората. Абсолютно. Това не е вярно, Алек, защо не слушаш? Айде да видим гласуването. Да, вие двете, защо? Ако ти си добра и не си в отбора, означава, че има лош в отбора. Значи ние сме добри. Добре. Това означава, че задължително трябва да го реджектваш ти. Като а това имаш пред, да. Сега ще видите, че не съм от лошите, защото тук ще има два фейла. Извинявай. Велико, това е много яко. Добре, скорпионската интуиция. Някой, има ли още въпроси? Окей. Тук трябва да напомним, че хората, които вече стана ясно, че са лоши, са минали доста време, за да се ориентират в играта. И другите хора, които вероятно... Квото и да напомнеш, има още два квеста само, които... Да, естествено, при момента, в който казах, че ще има три фейла... При четири човека... Но пък не спечелихме една точка! Ти си наред. Да. Добре, вече знаеш, че трябва ние двете да получим. Не, тя наред. Никъй наред, защото Марина го дава този. Добре, не осъзнавах, че е добра стратегия да кажа сега ще има тук три фейла и да успеем да саксим. Ако ти си лошия, в момента няма да дадеш на нас двете. Аз не съм лошия. При четирима души е най-лесно да се скриеш, да дадеш фейла и да почнеш да обвиняваш хиляда други човека на нас. Кой? Да, обаче аз казах, че сега ще има три фейла и някой от вас го хвана шубе и тримата, и двамата ги хвана. След като бяхме сложили карта на масата и аз даже ги месих и казах, че ще е много. Тук се объркаха и двамата. И двамата се стреснаха, защото ако има два фейла, ще се... Ако си лош извън мисията, е много добър аргумент. Да, моля? Ако си лош, който е бил извън мисията, е много добър аргумент да получиш в момента. Да, и това е така. В момента, тъй като вече отиваме много към края. Дава ли за трима от четиримата преди? Да, това е ясно. Въпросът е кой рисковия. Ако дадеш на нас двете, ще можеш да провериш без голяма риск, защото има само още два рунда. А в момента ни провериш финално, ние няма да имаме време да реагираме. Гласувайте сините. Какво? Кои са? Кои са в мисията? Така, същите без Макс. Да. Така, секунда, чакайте да размислявам малко. Стойте сега. Така. Аз не мисля, че има какво да размисляваш ти вече. Значи на предното бяхме... Същите без това, Макс. Което аз направих, да. Без тях двете. Да. Ние се нацелихме на предното. Да. Това сме добрите. Аман от хора сложи интуиция. Така. Огън и жупел. Има някакъв малък шанс от тези четиримата. Наистина някой да е казал, ай ще го саксина, пък после вече обмислим. Но според мен не стана така и според мен си бяха. Но по-трудно е да го откриеш като са четирима. Добре, аз ще си повярвам на моята интуиция и затова ще пробвам. Ще знам, че съм сина на предното мина, дано да мине и сега. И аз ще пробвам. Айде да гласуваме. Така, секунда, отвън са, т.е. вътре в отбора влизате и... Ние тримата. Иоанна, Ники и Марин. Така, тук има един...
лош. Добре, добре! Огън, къде е тук? В нашата част е. Едно, две, гласа. А! Макс, обиж това. Защото си играх с тях. Нямам причина да го реджектвам. И пак вие двете реджектвате, така ли? Да, защото вярваме, че сме добри и има в отбора човек, който е лош. Да. Сега като стане 3-1... Според мен бием сега. Защото сега всичко ще е сексес. Надявам се, Николае. А къде предаваме? Вие сте лелети колко си! Сега разбрахте ли? Това е логиката е сама. Аз повярвам! Те двамата са. Така. Те двамата. Айде да той ги избра, за не участва в отбора и да има само един. Моята интуиция ме подведе, ама ако играхме преди малко... Преди малко? Без нас двете добричките играхте преди малко. Коя от вас двете е добричките? Крима бяхме, Крима. Без Макс бяхме. Няма това, двамата се е скрил предната игра. От и ти се оказа прав, че някой е решил от нас да бъде сексес. Аз се оказах прав. Добре. Не от нас тримата, от вас двамата. Аз съм, аз той е един от нас двамата, със сигурност те. Защото сме същите четирима без мене. Какво да има логика на принцип. Обаче. Сега поне знаете, че знам от нас не. Не съм аз, брат. Хора, така, сега поне знаете, че една от нас не е. Нали, поне малко надежда, малко доверие към нас. Как е от вас това, не е. Той обаче е. Не една не, от... Една... Да, една си е всъщност. Защото има червен, тук има червен. Ние двете не участвахме. Между нас тримата има червен. Между нас тримата има червен. Да. Съгласен си. Да. Добре, сега да видим как да разберем кой е. Ако си ти червен. Сега трябва да ги нацелиш всички. Еми на мен си. Сега, ако не... Сега в момента, ако не изберем четиримата, които са добри... Може ли лучше? Край! Край! Оле! Сега ли да подменим? Така! Те двамата са лошите. Моля ви се, мислете. Да, а за него защо не се съмняваш? Защото той участва в изборите на фейловете. Не е вярно, току-що фейлнахте без мен. Тя със сигурност е лоша, аз съм на твоето мнение. Знам, че си добра. Сега и даде карта, това означава, че той е вторият лош. Вие прекалено съмнително се защитават една друга от началото на играта. Аз искам да дам карта. Защото имаме истинска интуиция, която работи. Да, да, ама тук като бяхме... Защото един от нас тримата е червен. Ето доказателство, доказателство. Ние се защитаваме една друга. Защитаваме се една друга. Една от нас двете със сигурност не е лоша. Защо? Защо някой, който е добър, би защитавал някой, който е лош? Не, не, не е със сигурност. Естествено, че има ще го шанс да не е. Защото ти ако си лош, има абсолютно със сигурност. Една от нас двете е добра. Това е уравнението. Ако Макс е лошият, играта приключва. Да. Не защото добрите можем да реджекнем. Ами, това казвам, че в момента, ако той даде пул, това означава, че... Края, да аз трябва да дам пул, за да още четиримата добри. Тук е рисковано, да. Той е... Според мен това е абсолютният шанс. Мен, ама не. Добре, сега искате ли да пробваме да поставим рискованите 1, 2, 3? Не, защото сега е важният момент и даваш възможност в рамките на едно изречение да прецакаме цялата игра. Всъщност това е най-лошият момент за това нещо. Защо? Ами защото в момента той е полупоследния, ще доведе до победа за един или други отбор. Да. А ние вече имаме, поне с теб ясна представа, кой е един е лош. Така. Ако в момента му бъде даден чип, това означава, че трябва да реджектваме. Добре, кой е един е лош? Аз съм човека с лидера, кажете тя... Защо ме сочите? Аз не мога да разбера. Защо ме наричате от самото начало? Добре, защо смятаме, че Иоанна един е лош? С какво? Първо, защото не дава на себе си пул. Второ, защото обясних защо не давам на себе си пул. Акцепна мисия, която не мина. Която нейната си ли? Да. Според мен това... Това не е честно. Аз ще обясни каква е логиката. Ще загубим заради това, което говориш в момента. Искате ли да видим кои са участвали? Добре, кои са участвали във всички фейлове? Мога ли да кажа нещо само? Значи в... Добре. Моля ви двамата. Ясно е, че една от вас двете е добра, а другата лоша. Ясно е, че... Не е сигурно, че лоша може да е Макси.
Те бяха. Макс е другия лош! Бяхме тримата заедно, точно. На първия. На първия. Да, на втория. Добре, бе! Значи е той. Те двамата са добре, те двамата. Има шанс да са добре. Как да сме сигурни? Защото те защитавате първото, което е, и защото ти си единия лош, ама аз не защитавам. Вече знам, че Алекс е добра. Да спечели. Не е задължително да е част. Това се отклоня да му се доверявам. Аз искам да спечели, защото вие сега като обвинявате хората, които не са... Алекс, Макс е другия, защото той участва в нашия фейл. Сега трябва да може ли да се върнем на последната врътка? Може ли на последната врътка да се върнем? Защото бяхме тримата. Така да. И това е притеснително, защото аз не съм червена. И аз не съм червен. Е, да, сега всеки ще каже, че не е червен, но за мен това е притеснително, защото те не са участвали в толкова много. Имаме време. Имаме достатъчно време да дойде моя ред. Не знам, според мен ще направим го. Говорете колко ще искате. Ние печелим. Само казвам, ама... Чакайте сега, ние нямаме още хора. Смятам, на мисията. Че тя със сигурност не трябва да влиза в мисията. Малко аз като предложа, трябва да имаме достатъчно. Добре, нека да видим какво ще направим. Ами аз трябва да не го дам на едно от тях двете. Въпросът е, че не знам на коя двете да не го дам. Вижте, ти ако си червен и сложиш себе си, и червените печелят така или иначе. Така че това не може да го контролираме по никакъв начин. Не, ти вярно, си червен, ако всички са убедени, че съм червен, просто ще го реджекнете. Няма ти. Няма точна база за да реджекнем теб. Как така? Ми така. Ако смятате, че съм червен, наравно да реджекнете, се бил, не съм. Ако сложиш нея, аз няма да се съглася. Чакайте, чакайте, втория фейл. Кои участваха във втория фейл? Вие двете с Макс. Това е първия фейл. Не, във втория фейл бяха четирима. Втория фейл с четиримата. Реално сме 3 на 3. В двата фейла са били двата края на маста. Така го... Чакайте, откъде се убедих, че е Макс? Има някой, който смята, че има някакъв къвто идея съм, че Марина е добра. Не, че мамата... Равен шанс да е всеки. Твърде много си мълчи, не знам. Аз съм, не знам. С тихите хора на маста е най-трудно. Не, подозрително. Моята интуиция работи малко по-добре от тази на Марина, така че аз знам, че тя е добра със сигурност. Ауч! По травмите ли ще се атакуваме? Така. Едното го давам на Марина интуицията, другото... Имам още трички. Едното обвия си го дам на мене си, защото така, ако си добър, със сигурност ще изолираш нея, защото към нея има много съмнения. Разбирам го това, ама тя казва също за тебе, а пък на мен сте ми 50 на 52-те. Така че на една от вас двете няма дам сигурност. Така, въпросът е да избереш правилната. Едно трябва да дам поне тука. На него съвсем спокойно можеш да му дадеш и на Алекс. Не мисля. В момента, в който не ми го дадеш на мен, те реджектвам веднага. Ето това важи за всички. Всеки, който не е в отбора, е длъжен да реджектва. Ама така, аз бих реджекнала, ако примерно, ето сега аз не знам какво да правя за тази мисия, защото аз съмнявам, не знам кой от двамата, прекалено са... Между кои двамата? Тях двамата. Е, Марина по-скоро не знам. Еми, иначе смятам тогава, защото... General information. Марина по-скоро... Не знам. Какво трябваше да знаеш? Не знам. Контрибютнах ли? Контрибютнах. Добре, ти кого ще апрувнеш с тебе от тях, бе? Няма как да знам. Еми... Реално е 50-50. Защото и аз не знам. Тъй като малко ме заблудих с Reject Pool, аз не знам колко още Reject имаме възможност в тази игра. Той се ресетва. Той се ресетва, така че имаме... Имаме още... Трябва да са 5 поредни. Трябва 5 поредни пъти. Не за цялата игра. Е, това е окей. Нямаме проблем. Добре, това е супер. Колко са разочаровани някои хора. Ако и дадеш на нея, аз знам, че съм синил, ставам отвън, така че ще го реджекна нормално. Въпрос е, коя от играта. Абе, много мен. Аз през цялото време от началото на играта бях сигурен, че сини много не ти обръща внимание какво става. Тук обаче напоследък това, като бяхме четирима, беше малко криво как изкочи този фейл и ти беше някакъв такъв. И на тримата беше малко притеснително. Добре, айде. Да. Не, аз не го видях много как. Така. Проблема е, че трябва още една. Добре, от тях. Е, трябва да ги не цели. Така, Макс, ако ти един е при теб, така ли ти си сигурен, че ти си има добър? Има проблем. Всеки е сигурен, че той е добър. Така, добре, той сега чуеш на кого да дадеш последния. Има проблем обаче. Според мен Алекс е kind of добра. И това трябва да отиде в нея. Ако отиде това в нея обаче, излиза, че мислим, че те двете са лоши, което е абсурдно те двете да са заедно лоши. Що да е абсурдно? Малко не ми се виждат много отбор. Никога не са били на мисия заедно, нали така? И през цялото време се драчат цялото дете лошо. Това е бати добрата стратегия. Това наистина
ми му е бай яката стратегия, ако не знаех, че Макс е другия лош, нали, съответно. Е, ще го направите това на първа игра. Йоанна, не знаеш, че трябва да се даде на нея си напред, да започнат стратегия да се бият една друга. Мисли... И когато се разбрали за 1,5 секунди, в които сме се погледнали евентуално. Примерно. Добре, т.е. Дай сме си намигнали. Това, ако го дам на Алекс, означава, че смятаме или поне аз смятам, че те двете са заедно лоши, което на мен не ми се струва много добре. Лошото обаче не знам каква друга конфигурация мога да направя. Това не е добър вариант. Аз също съм добра. Убеден, защо? Че това е добър вариант. Не си сигурен, че е добър. Не знам, не знам. Но как е малко 50-50 тук, няма как да знам. Единственото, което бих направил различно, това е да взема твоето. Не, и тогава 100% не си прав. Защото една от тях двете може би е добра все пак. Да. Тя със сигурност не е. И да, вземи неговото и ми го дай на мен. Така сме 100% синички. Да, обаче... И печелим. Теб там всички ще те реджекнат, ако ти го дам на тебе. Що бе, хора? Кво ми е? Синьо си. О, Боже. Ами не, аз повече добре, вярвам на... че тя да. Е... Тя е синя, той е червен. Кой че е червен? Бяхме тримата. Точно така, това така. Се опитвам да... Много е гадна позиция, може да която трябва да се... Не да се оправдаваш. Защото аз ти сме играли точно по един път на мисията, на която фейлна заедно. Един път съксеснахме заедно, един път фейлнахме. Ми, още съм хора. Синя. На масата им, аз това го забравям, на масата имаме Мерлин, който знае да. Двамата лоши. Да. А, верно бе! Ами айде, аз това го бях изключила! Гледали ли сте сините карти? Не, аз съм си обикновен. Добър. И аз съм най-обикновен син. Е, много хубаво! Мисля, че сме играли без него. И много добре. Верно, представете ли си Мерлин да... Майко, това е толкова трудно! Да взимам ли това не, от тебе и да го взима да от мен? Не, не го взима от него. Който и да е Мерлин, да ви си казва, хора, защото това мога да пребе играта. Ема, ти... Добре, гласуваме за това. Отбор пък, не Даяна ще... Ама... Не, защото Даяна ще го даде на всички без мен и Йоанна, защото смяташ, че ние двамата сме и ще... И ще спечелим! Да, да, добре. Хора, моля ви! Хора, ще прецакаме много тъпо играта от глупост, казвам ви. Ма тя е към финал. Добре, защо не ми е дала много готино, но да спечели. Мен, теб, нея и нея. Тя смеша с нея, Ивана. Което не е вярно. Да се подкрепят през цялото време двамата. Никога не съм го подкрепила за нищо. Тя не ми е давала нищо от началото на играта. И аз не съм ми давала нищо от началото на играта. И сега дори се замислих дали да не дам точно заради това. Аз имам едно подозрение, обаче не искам да го казвам, защото може да помогна на лошите по този начин. Така. Така че, дай на нея, моля те. Чие? От него. От него. Край. Не, това трябва да го ръджа. На кого? Това трябва да го ръджа. Може ли да видим, че това трябва да го ръджа? Е, сега ще видим, защото... Добре, ти какво предпочиташ? Защо мислиш, че тя трябва да получи... Би ли ми казал защо мислиш, че тя не е лоша? Защото аз съм добра, а ние като бяхме тримата, имаше един лош. И аз подозирам него. Той е... Казвам, четири пъти го казах. Така, а кой е другия лош тогава? Ти! Защото в... Лошите са... Как? Ти? Самото начало ти каза, аз не искам да се разкривам и си пазиш картата. Бях на всичките мисии, кажи речи тук. Щяхме сме били 20 пъти. Но той знае добре как се играе играта. Освен това, ние играхме заедно с него. И понеже знам как се играе на играта, затова се прецакаме на последния поезд да се чуя. Вместо да съм спечелил до сега път играта. Когато аз казах, че ще има два... Когато бяхме четиримата, да. Когато аз казах сега, вижте как ще има два фейла и те се оплашат. Ако сте двамата, никой няма да рискува да даде фейла, ако и другия ще даде фейла и да изляза за двамата. Вие двамата. Защото става дума за точки. Какво ме интересува? Това беше избред, какво е това, ще се трупат човени там. Аз бях на кое се бяха двамата и се прикриха двамата. Точно така. И ти дадох съксес с идеята, че... Значи ако му излъжеш. Ако бях на това с четиримата и съм дал съксес с идеята най-лесно губещия квест да го спечелите вие добрите така. И аз да печеля тук, където нищо няма спечеля. Ако сте двамата червени, на мисия с четирима няма да рискувате и двамата да дадете. Много ясно. Риска и двамата да дадем съксес е много по-голям, защото двама от четирима пак ще минете 50 на 50. Да. Не бе човек, вие се прикривате да дадете два фейла. Да, разбирам. Не знаеш по-добре е да дадем два фейла и да се чудим кои двама от четирима не са лоши. Нали? Добре. И аз не виждам логиката, защото някой би се прикривал, наистина. Смисъл, аз ако бях, щях да дам без да се интересувам дали другия лош, ако е в отбора. Защото след това няма да се сложат в отбора никога. След това беше много лесно. Това беше ето тук.
От четирима двама. Ема, да? Кои ще разбереш, как ще разбереш кои са двамата от четирима? Защото със сигурност имаш вече двама човека на мъжа, които знаеш, че, е, че да, са сини. Но пак, което е пак супер голям. Също така, тогава аз и Алекс бяхме отвън и щеше да се разбере, че ние двете сме абсолютно невинни. Точно. А те не могат да си позволят аз да не съм набедена. Както и ти не можеш да си позволиш, че аз не мога да бъда набедена. Аз ако смятах, че ти си лоша, щях още от сега да й дам на нея, защото тя те обвинява тебе. Аз не смятам, че ти си смисъл, смятам, че е много голяма вероятността, но не знам коя от вас е лоша и затова през цялото време се чуя коя от трите. Добре, искате ли сините да дадем черните кротичек. Диаманти да продължим да, напред? Да, хайде сините дават черни диаманти на този... Едно, две, три. Според мен това е отбор от сините, не знам, защо всички го реджекват. Така, сега съм аз и хайде да печелим тази игра. Така, по един или друг начин да си права. Според мен няма да печем. Хора, заваляй, е супер голяма грешка, казвам ви. Така. Според мен това е печем. Харесва ми сигурността, с която го правиш. Пак ли защото съм убедена. Да. Точно много е убедена. Според мен няма шанс да се добре съм това начин. При мен трябва да е. Да. Така. Така, сега убеждавам само вас, че трима човека са достатъчни за апрув, а те са двамата лоши. Ако искате сега, може да гласуваме за съмнителните... Коите? Понеже аз съм се виждам. Това е отбора на сините. Абсолютно това е отбора на сините. Гарантирам, залавам си главата. Не. Ако това не е отбора на сините, ще се полея с чаша вода по главата. А да, ма ние ще забори. Много се надявам да решва отбора на сините, ако ще опрувам само заради това. Това е супер голяма грешка, хора. Кои са според теб двамата червени? Тези, които са извън мисията. Може пак да дадете. Тази така. Позиция на Мекефи. Нормално. Не, ужасна е ситуация, в която нали, те набеждават за нещо, пък ти не знаеш как да докажеш, освен си обърна картата. Не може да си обърна. Еми именно не може да си обърна картата. Не знам, нейната нас моята ще обърна след малко и ще те питам. Съмнение. Разбираш, тя просто ме набеди от самото начало, след това тя се присъедини към нея и то тръгна. И това е много гадно. Чакайте само секунда. Нито действие мое. За вас двете съм 100% сигурна, само че той леко започва да ме съмнява в момента. Я ти го казвам. Нали разбирате за какво говорим? В смисъл, все пак нека да посъдим действията на хората, които ги обещават. Защото ние играем в... Сигурна ли си? Не, смисъл, ама... Какво не си сигурна? Тя един е сигурен... И... За нея съм сигурна. Да. Аз смятам, че Макс прикрива факта, че е червен с много говорене, въпреки че е гейммастър. Успя да разобличи абсолютно всичко възможно на масата, така че по-скоро клоня към него, тъй като вече съм играла подобна игра с него. Да, добре, кажи ми ти защо не си син? Как? А защо си червен? Стой, моля те, кажи ми защо със сигурност не си червен? Защото съм син, какво значи това? Защото започвам да се притеснявам сега, ако мине този отбор, Фортуна! Ще си полеш, ако мине този отбор, ще стане. Ще има фейл. Също и това, да. Аз гарантирам, че този отбор, ако мине, ще има фейл. Подкрепям. Ще има фейл за... 100%! Ти за това си толкова сигурен, защото си червен. Аз не съм в отбора. Да. И съм сигурен, че ако този отбор мине, печелят лошите. Гласуваме. Едно, две, три. Той не мина. Защо? Мажорите трябва да мине. А какво се прави в този случай? Мажорите трябва да мине. Okay. И Лана предлага. Тоест, ще има още един реджект. Добре, а има ли някой, зад когото всички на масата се обединяваме, че е добър? Не, защото нямаме 100% силна информация за всеки за кой да е. Дайте ми и такива. Аз знам, че аз съм си. Така, за мен... 4 души трябва да избереш. Трябва да избереш. Верният отбор е този. Със сигурност си обикновен син. Сега разбра ли? Добре, сега знам, че ти си син, нали? Нямаш такова. Не. Добре, вече знаем кои са червените с 100%. Не, знам, че той е червен. За Макс знаем с 100%. Сигурни сме, че той е червен. Да, тъй като аз щях да по същия начин да... Конфигурация. Да направя същата конфигурация, така ще разбера дали съм права. Евентуално. Така ще поплашиш лошите. Как ще разбереш дали си права, като нямаме право на повече грешки? Именно, защото аз мисля, че е това. Да, и аз мисля, че е това. Ти мислиш, че лошите са той и тя? Да. Ако мислиш, че е това... Си лош. Айде сега, нямаш какво друго да кажеш. Не, тя просто е много добре заблудена. Или това.
Те ясно. Не, тя просто вижда и да следи логиката на нещата. Не, или е просто обикновен син. Който и се колебае 50 на 50 между двама души. Айде стига сме анализирали и да гласуваме. А защо? Били казала защо вярваш... Просто да крие от тавана. На Макс защо му вярваш безрезервно, за да си сигурна, че той трябва да участва в отбора? Няма да го кажа. Защо? Това е нейната стратегия. Трябва да го вършиш. Което не е много хубаво да се казва, но да речем, че няма да го кажа. Добре, аре да гласуваме и да претрепваме. Това не трябва да мина. Тя реджектна отбор. Аз ако мисля, че ти си червена, няма да ти кажа защо мисля, че той не е. Нали се сеща? Ти го предложи. Тя предобри със защитата. Ти предложи там баш. Кой си другия си? Синия? Да. Аз съм да. Обаче не знам коя от тях всичките, защото всеки почна да се извърта насам. Те двете. Не са те двете. И аз започвам точно това да си мисля. Обаче, не са ти те. Ти представяш ли ако са ни извъртяли така? Кои двете? Йоана и Марина. Не. Според мен има значение това Марина, дето казва, че са те двете, но няма да ни каже що. Че сте вие двамата, но няма да ни каже що. Защото е Марина? Не е Марина. Не. И това е... Добре. Не. Ако е Мелин, ще каже, няма шанс да е обикновен синя да е много заблудена или просто е червена? Мога да кажа каквото се иска като цяло. Аз не мога да преценя дали е много заблудена, но почва прекалено заблудена да идва. Вече не прекалено заблудена! Оли, има материал за терапията. Ще се мисли, никога не съм била вътре. Ще трябва да кажа, че моята интуиция е... Айде да видим, ще гласуваме и ще проведем. Айде пак, че чета. Двете са, двете са, двете са. Чакайте. Не. Кои са двете? Марина и Йоана? Те двете са. Кой е... Добре, накрая ще се окаже... Са те двете. Колко съм права. И знам кой е Мерлин, просто не искам да го казвам. Но не ми се вижда да са те двете. Те нищо не са направили заедно от началото на играта. Да, винаги са били от двете страни. О, дай да гласуваме, че и той почна да ме съмнява, моля ви се. Те са били на двата фела. Айде. Айде да гласуваме, хора, моля. Те двете са. Айде, набедиха ни е сега вече. Крайната сила, Петър, джекта и чао. Приключи играта. На всички ни. Това беше много хубаво. А, да, нещо си хвърлих това. А, не, ето го. Готови сме. Оф. Добре. Ние сме си партик. Така? Готово. Кой има? Кой не участва, тази Йоана? Да. Ти поддържаш. Не, чакай, кой не участва? Аз твърдение. Ама чакай сега, това е този, който го реджекнахме, същия отбор. Не. Аз бях част от хората, които се съмняваха. С тази конфигурация доказвам, че съм добра, с което отича едно съмнение и остава само още едно, което е към нея, последното такова, което смятам, че е безпочвено, тъй като много късно се включи с своята защита в играта. Не, аз... не знам, може би се подведох от това, че Макс просто трябва все пак да води нещата и говори повече и това ме подвеждаше през цялото време. Извинявай, може би това беше и вече съм убедена, че всъщност са те двете. Ами аз продължавам да държа на първата ти интуиция и твърдя, че те двамата са лошите, нещо, което достигнах до извод и го обосновах още в средата на играта. Тая смяна на мнението ти много ме прецака сега. Да. Но аз продължавам да си мисля, че си добра. Хора, обаче, това е сигурно, аз съм сигурна, че ти си добра, вече съм сигурна и за него. Какво? Че е добър, така... На базата на какво? На базата на картите, реджектът, които изиграхме вече. Ема вие двете ги реджекнахте. Това предито вие го реджекнахте двете. Да. Кой го акцепт? Той също реджекна. И Макс. Кой го акцептна? Макс, тъй като... Не, Макс! Аз го акцепнах, защото щях да го предложа. И стана пределно ясно, че те са лошите! Да, защото тя е убедена, че е някой от вас двете. Аз зная коя е. Защото това съм убедена още от самото начало. Свършиха го реджекнах. Не, че има голямо значение. Е, Мати, ако си лошо, там ще реджекнаш Anyway. Не, бе, давайте, приемете го този отбор и да печелят червените и да приключваме предното предложение. Това, което е сега беше. Да. Ами, защото тук всички започнаха да говорят, че те двете всъщност са лоши и Жеков ме види, че това трябва да го реджекнем. И аз вече започвам да кладя, че може наистина да са те двете лоши, макар че лично аз през цялото време не съм го виждал това нещо.
Но Жеков казва, сега... че би трябвало да са те. Ти се смени от мене, което е супер биг дил, защото през цялото време беше на мене. Се смени, че са те двете. Той смята, че са те двете и затова го рече. Честно казвам, ти му убеди с това нещо. А теб не те съмнява това, че тя хвърля наляво надясно постоянно обвинения. Съмняваме естествено, ама какво мога да направя? В смисъл, аз няма как да знам кои са. Но... Някакси много натурално извлича цялата информация, кой? Която не би, Даян, не би се случило за човек, който е червен. Така че не съм изключила от това нещо, а тъй като трябва да повторим един отбор, за който бяхме сигурни, повтаряме този отбор, за да видим какъв ще е изходът. Аз вече не съм 100%. Уф, аз не съм вече 100% сигурна, защото ние точно това е колко пъти можем да реджектнем. Добре, нека да разговаряме ние тримата. Може ли малко само някакво да изглежим така? Да, ние тримата. Сигурните си. Сигурните сини, ако може. Сигурните да сини, така. Червените точно. Червените. Защото вече обърках, то става пълна манджа в главата ти. Вече направо имам някакво свлачище, ще се тресе. Вече не помня кой къде и какво е направил. И само... Помниш ли си картата? Твоята. Знаеш ли? Разбира се. Противно на това, че... Топ мисля, че всички мислим така, но противно на това, че много хора казват, той много говори, значи е лош. Според мен при Даяна е точно обратното и тя много говори и се напъва с всички сили да намери кои са добрите, защото не е лош. Защо? Да, аз съм мега. И за това, че беше лоша, имаше шанс да аксепне доста. Да, и нямаше толкова искрено да се напъва да ги намери и да се ядосва какво се случва. И моят извод е такъв, така че единствения сигурен син на масата според мен е тя. Ма чакайте са, ако... Вие двете приемам, че сте сини, макс един на червен. Затова смятам и такъв отбор съм нагласила. Да, затова го направил. Да. Така ли? Което не е вярно. А, да, ето това е, да. Но е, ще, тя защо ме съмнява толкова? Моля? Тя защо ме съмнява толкова? Защото ти напиха тая мисъл в последния рунд. Тя реджекна този отбор, нали? Същия този отбор. Само този отбор реджекна. Предния път. Предния отбор. Същите четирима души реджекна на миналата ветка, нали така? Не. Не бяхме ли същи? Ти реджектна, да, защото точно така имаше два реджекта на този отбор. Три. Да... Не, апрув! Те апрувнаха, само те двете апрувнаха отбор, в който ние бяхме убедени, че има червен. Той говори за този същи отбор. Аз говоря за този същи отбор. Тази конфигурация в момента. Не бяхме сме го гласували? Не, напротив, гласувахме го, бяхме 3 на 3. Да, същата конфигурация. И аз бях убеден, че сме... Ти апрувна, той апрувна, т.е. те тримата реджектнаха. Хората, които не са в отбора, винаги ще лечат. Макс е червен. Според мен, да, по принцип, те тримата, но, ако тя е била, но си не аз през цялото време не я въобще не съм сложила в графата червен. Значи, това, което Ники казва, всъщност е вярно. Ние с Йоана реджектваме, защото сме длъжни, защото сме извън отбора, значи има червен вътре. Тя обаче, той казва, че тя ако беше синя, трябваше да го опрувне това. А по смисъл в момента си направя лоша... Въжи ли още оговорката с водата? Или това не е същия отбор. Ох, не. Напротив, същия отбор е. Точно не, този. Тя казваше, че ако нали, те спай... двамата са сини, ще има... А, не, ако те двамата са... Ако те двамата те не са червените, ще се полея с вода. Добре, сега гласуваме за, нали, за такъв отбор без тях двамата. Наблизо ли ти е чашата? Да. Аз ще ти осужа с моята. Е, сега ще отърна карата. О, подявали. Ще те сложим на соло камера да се обясняваш. Добре. Едно, две, три. Ха, не мина. Защо? Защото тя е наистина объркана! Той е червен, тя просто наистина е объркана! Не съм червен. Той ти даде много сериозен жокер. Не съм червен. Добре, това трябва да го опрувнем, каквото и да става. Пробай пак същата конфигурация. Добре, но ние, ако опрувнем отбор, в който има червен... Това четвърто или пето? Да, сега отиде на четвърто. Трябва да пробнем този отбор със сигурност. Това ако го реджектнем, губим ли? Не. Да, отиваме на пето. Не, пето трябва не да ли пето ако реджектнем? Сега пет четвъртото поредни. Ли? Окей, да, може да си прав. Да, сега това ще е четвъртото ли? Да. Можем да реджектнем на отбор. Имаш ли четири щита пред себе? Слушай, аз ли трябва да раздавам? Да. Къде е последния? Аз това си го оставя по дефолт. Фото идея аз реджектвам. Не ми го взимай, моля те. Кой ми даде жокер според теб? Макар че аз не те много не ти дявам. Е? Не знам, не има. Твое. Той обясни, как? Че от тях тримата със сигурност ти си лошата. Не е вярно. Тъй като в конфигурация от трима реджект, нали, вероятно двама са лошите. И той ти каже, че вероятно ти си лоша, защото те двамата са добрите. Не е вярно. Ти ако реджектваш, имаш информация в момента, да. Което означава, че или си червен.
Не, ако напротив, не си може червена... Или съм объркан. Може да си червена. Може да си само червена в случая. Айде, почви да се защитаваш. Всъщност, чакай, не, няма смисъл да го реджектваш. Ако си червена, защото си вътре. Ти може да фейлнеш. Защо тогава реджектваш? Защото си слушам интуицията, затова не съм за стратегически игри. Окей. Добре, дай 4 да видим. Ама нямам 4, имам 3. Може да ти го дава. Ето, виждате ли, тя крие. Тя си го даде. Това даже не иска да ми даде. А твоята интуиция все пак, кои бяха? Той и тя? Не. А кой? Те двамата. Те двамата. А Даяна и Жеко. Да. Кажу, кара да. Даже двамата. Добре, ми или хора, аз ще си го рискувам, както си го... Това е за него. Не, не с тебе. А, пак за дигнем за драгите зрители. Лошия избор. Може и да не мисля, ама аз обичам да не мисля понякога. Просто грешно. Не, някакъв път обичам да усещам, не да мисля. Едно, две, три. О, сукцес. Още държим фронта, но това ще е за последен път. Това трябва да мине. Да. Сега. Ти имаш да опал. Въпросът е, че ние не можем, имахме го точния отбор, но ние не можем да я убедим. Всички ли го реджектваме това без? Ние не можем да реджектваме повече, гайс. Не, не можем, да. Фото... Ти който си... е добър, баща ти майка. Кой е пробвна този отбор? Ти си го предложила това. Да. И ти? Да. Дай го това тук. Да, бе, ясен си ми. Но го дай на мен. Аз държа над моята конфигурация. Ти всъщност коя беше твоята конфигурация? Това ми е конфигурация. Мислиш, че тя е просто объркана? Да, смятам, да. Че след като два пъти я даваме, има 3 на 3, това означава, че... Представяш ли си какъв фейл ще бъде, ако три пъти сме го реджекнали и сега го форсна. По-скоро на база симпатия се опитва да обръща. Не давай на себе си просто и то. Колко ти останаха? Едното за мен и едно. Между мен и Маринаймана. При 3 на 3 и такъв баланс означава, че някой покрива нещо. Това, което сега беше. Не знам. Какво ти искаш преди, но според мен го дай на мен. Не, слушам, не. Ама... Да, това отбор да не е от трима лоши, да няма трима лоши. Има ли възможност да има три лоши карти, защото аз вече почвам да се обърквам? Не мога да го дам на Макс. Не. Аз ще те реджекна, ако не го държи на мен. Да, ама няма никакво значение. Ние ако попаднем четиримата добри в един отбор... Ама не, няма но да стане, тя дали ще... ако не го дадете на мен. Тя... Не, да ако ти го дам на тебе, има един... Ако го дам на теб, има един червен. Това е ясно, защото вие тримата бяхте заедно на мисия, която фейлна. Втората. Кои тримата? Добре, има въпрос, ако реджекнем сега. Пропада червените печелят, което означава, че сините. Четиримата сини със сигурност ще е пробна. Така че трябва да се рискува. Да, но той за това ще чуди на кой да даде последното, да. Защото пък ако избере червен вътре, пак губим. В смисъл, при двата случая, след този ход или печели, какъв ще да бъде твой избор? Аз ти казвам... Моя избор? Да, четиримата. Ох, вече съм супер объркана, със сигурност Алекс, със сигурност ти, със сигурност така, аз. Така, това са... Така. Тези, които сме избрали, така един на момент. Така. Вече започва направо да ми се смазва главата между тях двамата, кой е другия... Не може да между тях двамата. Що между тях двамата? Макс беше... Между тях двамата? О, ла, защо въобще се чудиш? Не мога да повярвам, че се чудиш. Това още ли е на масата като казус? Не мога да разбера. Да, аз съм много изненадана от това. Дай го на мен това. Ако го дам на теб. И смени едно от другите. Ох, не знам. Това е, това се чудя в момента, че не знам кое. Това се чудя в момента. Нека да коментираме. Значи не знаеш кое също ми дава информация. Еми не знам кое. Защото Даяна според мен е добра. Защото аз имам нужно време да преценя кое. А ако не смениш Даяна, единственото, което може да смениш е Алекс, която потеншали за мен също е добра. Което означава, че трябва да смениш себе си. Което означава, че сме факт. Ох, не, чакай, аз ако бях го мисля, че всяко да дам ти имито, че да мине, защото в момента трябва да се пробва. Аз съм си, това е 100% ясно. Този. Фейл, тук участвахме аз, знам. Алекс и Макс. Да, това седих преди 5 минути. Край. Край? Това е. Така. Кое? Макс е другия лош. Другия червен. А това какво изключва теб? Ти или една от вас. Но ми е любопитно. Защо изключва това теб? Даяна 100 пъти каза, че е супер убедена. Даяна 100 пъти каза, че е супер убедена, че си сменила мнение, сега пак се върна на мен. Очевидно вече си дал 2 булчета. Не, аз ще ги върна. Да, ако искаш, ще го върна, но.
Не ми се иска. Какъв отбор ви избрала ти в момента? Аз държа на конфигурацията, която заложи тя, а след това повторих, не, ние рецепнахме, дадохме 3 на 3, което означава, че някой се покрива. Тоест, втория фейл, тук е била тя. Първия е бил Макс, така ли? Да, смятам, че първия беше Макс. Чакай, какво? А тя просто е объркана. И два пъти реджектва. Въпросът е, че са... Значи, тя е убедена, че аз съм лоша. Давам го. Затова реджектва, защото тя е супер убедена. И се оказва, че тя е червена. Което явно ще се окаже, че да, не тя, някой е червен, ако не дадеш на мене. Аз си залагам главата за Алекс... Ти много лесно си залагаш главата, вече не ти вярвам. Ти оставам, че чула теории на света. Я ги дайте, брат. Оле, боже! Позволи на хората да те разобедят в последния момент, това е най-лошата стратегия, която му съществува. Не, но винаги може някой да ти каже нещо, което ти е убегнало. Как пък в тебе се падна петия реджект, не мога да разбера. Аз съм благодарна, че защото от него съм сигурна. Според факт е, ама не то някаква сигурна. Жеков, ако беше лошо, сега щеше да е дал. Аз ще я дам просто такъвто и да е тим с един червен и свършва играта, аз нямаше да го мисля. Това значи, че тя е втората червена тогава. Защото от нашето разиграване, тази тройка, картата в тебе е нейна. Но аз спирам да говоря повече, да знам как ще свърши тази игра. Кой от вас двамата? Кой от вас тримата е? Добре, ако е от нас тримата, що взе получата тогава? Кой от вас четиримата е? Що взе получата тогава, ако е между нас тримата? Сериозно ли ти си? Коя ти? Не знам за нея. Ти представаш ли си през... Не, нали? Сега, от кого го взе, за да го дадеш на Йолана? И защо не го дадеш на мен? Чак сега, в момента сме двама в мисля. За да почна да ми се извинявате просто. Възможно ли е това? Не. Нали? Не много. Не много. Да фак, аз си Марина. Спомен това е много. Това е абсурдно. Как ще се изпълнят? Знаеш, че тук с един фейл... Да бе. Губим играта. Помисли много. Това не е вярно. Не, чакай. Моля те, помисли. Стой. Помисли. Така. Не спея си, Марина. На мен трябва да ми дадеш. Това също не работи. Аз за него не съм сигурна, но за нея съм 100%. Какво? Че е червена? Тоест и ти не си съгласна с този отбор. Искам да кажа, че... Как ти се срочи? Задължително трябва да споделим и факта, че имаме две актриси на масата. Които не знаят как да играят тази игра. Ако можеш да го разрекнеш, ще ли го разрекнеш? Нямаме готови реплики. Не. Какво ще кажете участниците? Сигурни ли сте в този отбор? Не, чакай! Аз в теб не съм сигурна. Какъв отбор? Аз съм 100% син. Аз имам един човек, който съм сигурна, че... Нямаше да го протакам. Не, наистина е така. Смисъл, аз давам просто на червени и приключва играта, защото вие не можете да реджекнете в момента. Аз съм 100% син. Въпросът е да ме убедите в правилния отбор в момента. Аз ви дам шанс в това. Аз продължавам да държа на конфигурацията, която повторихме и смятам, че трябва да потретим, защото тя е червена категорично. Макс вече не е кога разбрахме, че тя е червена. Кога разбрахме, че тя е червена? Тя беше на мисия с нас двамата, където имаш един фейл. Тоест тя е наравно червена с нас двамата. С вас двамата. Така, да, така погледнато и да, само че преди това имам разиграване, които доказват, че това не е така. Това трето на синьото. Конят, моля бих казал, че тя аксепна собствената си мисия. След това спомена на няколко пъти някакви неща, които по-скоро насочваха вниманието към факта, че... Какво ще кажете, отбор? Как си строя? Просто в нея имам съмнение. Защото и Върнете ми! Тя иска да го дадеш на Майк, за да са двамата червени и да има готинко. Да. Дай ще ти тук и не се обяснявай. Абсолютно откровено казвам, че мисля, че тя е червена. Как да аксепна отбор, който мисля, че ще доведе до загубата на сините? Това ми започва да ми звучи. В момента може би загубихте двамата, защото ти върна получата и той може да даде моята конфигурация, с което сега губим. Е това. С Макс губим. Смисъл, със сигурност има един червен. С тая конфигурация, това е моето мнение. Защото... На мен тук ми е плюс, че съм аз вътре, но минус е. Даре да го рискуваме някак. Ние го рискуваме. Яре! Ти си за по-скоро не тук, а там. Да. Не! В смисъл, не може толкова активно да споделя всякаквите му неща и да се изненадва от всяко нещо, което се случва на масата. Дай на мен, дай детски. Да, за да може червените да фейлнат. Важно е да има само един червен отбора, за да фейлне. Окей,
Чакай, какво? Кои нямат? Макс? Оригиналния. Това ето го раджекнахме три пъти. Ако има червен тука... Просто тя да го апрувне сега! Не, тя... Да, тя мога да вижда. Ма ако го раджекна така или иначе... Добре, аз съм червена, затова ще... Окей, добре, добре, окей. И много разчитам. Едно, та две, та три. Честита загуба. Така, айде, давай! Той има ли смисъл да го правим този квест? А, всъщност... Еми, защото... Статус и пролича. Очевидно е фейла вътре. Така ли? В момента правите квест с един червен вътре. Те имат ли смисъл да продължават да оборват, ако... Не. Ако е приключила играта? Е, сега ще видим. Това е, това е тази, която си избрала. Ти ме си и ги отвори. Така ли? Да, защото... Ей, дай на мене! Кой ще кара този отбор? Сериозно ли? Чакай, чакай, чакай. Те, това не сме много напрягат. Защо? Защо продължават да, да ни напрягат, ако... Е, сега ще видим защо. Ще видиш. Влез в камерата. Окей. Хайде да ни! Ей, ти следно ще е, естествено. Много съм разочарована. Браво, мечта! Супер сте! Тотално се доверих на Даяна! Така, не бързайте! Не бързайте много! Защото аз като един асасин ще имам опцията да позная кой е Мерлин, с което ако успея да го позная, печелим ние. Въпросът е... Чакай сега, аз пак, къде е другия? Кой е другия? Асасин. Там очевидно. Това сме, това сме сините. Те двамата са. Имам един много важен въпрос за теб. Да. Защо уръчахна три пъти този отбор? Защото много се усъмних в нейното поведение. Добре, чакайте, чакайте. Стига, стига сме издавали още информация. Така. Да, да, да. Не, аз просто преди да почнем ви казвам колко е... много и се възхищавам още от студентка и не можех да повярвам, че... Но, че е забрах колко е добра... Не, забрах колко добра актриса е. Грешка. Пък аз знаех, че не трябва да го забравям и затова гледах да я изолирам. Извинявай много, че те изолирах през цялото време. Да, нарочно го правеше, беше много гано. Само ето тази част от главата и гледам през цялото време. Защо ми поглежда извън? Да, защото искаш да ме убеждаваш, защото бях убедена за теб през цялото време и си казах, не, няма си оставам. А така си мислех, че ти си Мерлин, защото супер много така съвети даваш и говориш и ми се струваше супер добро на мен. Искате ли да изчакаме? Чакайте, чакайте, стой! Да избира Мерлин, стойте, стойте. Да се избира. Ще загубим, ще загубим. Така, докато стана последния квест, бях убеден, че Даяна е Мерлин, защото беше толкова убедена, че сме ние двамата с Йоана, без нищо такова. Просто вие двамата сте и това е, ще се поливам с вода и така да. Впоследствие обаче се случи едно от две неща. Или аз просто напомних за съществуването на Мерлин и за опцията за познаване и Даяна почна да казва, бе, може пък и Марина да даде да знам, може и някой. И изведнъж стана не толкова убедена, че сме ние двамата. Ами чудя се, но въпреки това си буташе, че сме ние двамата. Просто почна така леко да се почудва, след като аз напомних, че съществува Мерлин. Алекс обаче също през цялото време беше убедена, че сме ние двамата малко или много и то доста си беше го бута, първа. Доста си го си я бута тая конфигурация. Това е second sense, ninth sense. Той нямаше, макар че пък защо? Ти ако си Мерлин, последния квест просто го бави. Ще бъде много well played. Последния квест просто го бави супер да. Много, за да не изглежда, че си ти. А Марина, обясни, не е. Или ти каза, че не е, всяка, за да те обърка. Тя е Мерлин. Не, ти ако беше Мерлин, нямаше да реджектваш отбор, защо? Който... Точно така. Отбор на четири сини. Не им помагайте. Да, мълчете, сини. Сини, мълчете. Ти кой от двамата си мислиш, че? 100%. А тя не беше твърде убедена за нас двамата през цялото време? Ами тя... Мисля, че първа ме хвана. Така, то беше супер ясно човек. Там беше. Да, другото, при това беше. И тук е заради човек. Механиката на играта. Това е нали, тъпото на хора, които не са играли такава да, игра. Да, си издават. Ти без да искаш си издават. Да. Може, не знам.
Да, то не е не толкова до поведението, а точно до механиката на играта. Да, много бързо там. Защото бързо се случват нещата. Тук по-скоро ти си реши да не те заблудя, защото аз, честно казвам, не съм наблюдавала за това през... Тя беше толкова заеда да се защитава, мила! Аз единствено прекалено... Струва ми се, че прекалено много настъпваше през цялото време Даяна и точно в момента, в който казахме, че съществува Мерлин, тя почна да се чуди дали сме ние двамата. Но пък тя просто може по-добре да се я прикрива. Не знам, не мога да ти помогна. Въобще не съм следила за това. Общо дето имам 50-50 шанс да спечелим. Да. Залагай. Айде. Няма, хвърли. Даяна, ти си. Не съм аз. Ти ли си? Каза ти, че тя! Познах! Ей, нещо и аз да познавам тази игра. Къде беше толкова убедена, че сме ние двамата през цялото време тогава? Аз съм си такава. Аз съм истински интуитивна. Добре, признавам ти го. Ближе ранее. И много се раздавам, когато... много се раздавам, когато играя и имам в себе си написал идеята за отборната игра да направя всичко възможно отбора да спечели. В смисъл, просто това ми е родено и не мога да го изкореня. И... Не беше тя. Не бях аз. Кола, ти никой в никой момент не беше толкова убедена в нас двамата. Дори не съм Мерлин, какво искаш? Играй, игра. Тя много добре играе, просто супер. Много е добра. Damn. Откраднах си опит аз, много е яко. Никога в живот си съм сядала да игра такава бордова игра, наистина. Като Ники ми каза, че това ще е най-добрата игра, която сте играли. Да, много е яка. Наистина е супер готова. Това е... Ти вече харесваш ли неща, човек трябва да ползва. Не, тях ги харесвам, но играта не.